Така, тя тръгна. Върви. Според мен беше. Много ми хареса. Това сол. Ля, ли, ля, ля. Обаче беше много добре. Виж работа, защото го изагна. Така, аз тунишко си го написал. Полесно се отрежда. Знаеш, пак това. Тя работа, после ще ги навържа на теб. Бонус сцена. Да. Много е забавно така, като правя записи, защото човек такъв се опитва при всеки път да даде всичко от себе си. Да, човек така. После нещо.